Фостар готини пичо, идваме дошли в епизод 3 на The Journey. Нашият чаптер 1 с Алекс Кънта. Какво ще се случи напред? Време е да разберем. Надявам се хората епизоди на The Journey харесват и да продължавате да ми питат както го правите всеки един клип, защото това наистина е много важно за мен. Може все още си приорен FIFA 18 с моят код Choco 18% допълнителна отстъпка от OZONE.BG. Матч срещу LA Galaxy, това трябва да е полуфинала, не знам. Спечелихме срещу Реал Мадрид с два наши гола. But the Galaxy, one of the top teams in MLS. Yeah, basic. They work hard, they're organized, and they'll punish any mistakes. You lads showed your quality in seeing off Real. That's called a good start in my book. Today, I want to see even more commitment, more intensity. Because I don't know about you lads, but I don't have much use for a runners-up medal. Come on! Бил такъв супер надъхващ, много надъхва този треньор. Ай като Алекс Кънта. Това е още хора преди сезона. Така че, ато това е финал. Що финал е, защото е Галакси не също Реал Мадрид, като трябваше да бъде да. Ready to learn about MLS, big shot. Like whether it's true you've lost half a yard. Директно го почваме, човек. Like whether it's true you've lost half a yard. Yeah, right. I'm gonna run circles around you in your dreams, man. Бил хъптан. Ай ги размажи хора. Ай Алекс много да вкара. Ай ги смачкаме. Хубаво да спечелим тази купа. Да почнем добре с тази предсезонна подготовка. Да почнем с трофей. Това ще е доста добре. Кой ден вкараме гол на тена този отвор, където преди малко ни наговори тези неща. Той играе в центъра, по-удобно ми е. Фабригас за Алекс Хънтър. Хънтър. Алекс Хънтър продължава. Е, стига бе. Пусни бе човек. Абе, постави ми я на мен бе. Алекс Хънтър. Айди Алекс. Айди Алекс. Айди Алекс. Един на един. Един на един Алекс Хънтър. Издебна го как няма да издебна да ти се не види. Ще вкарва ти гол. Мачкай. Супер гол. Толкова го зачете като автогол, хора. Косване е много добър пас на Хънтър. Азар. Алекс Хънтър. Опа, пасния. Добре. Фабрегас. Много хубав пас сега. Аз при което извади ми я, моля ти са. Абе, човек, подай ми, щях да я вкарам, бе. Е, трискав събинг аут. Мога да не изкарат. Стига, бе, човек. Това е тъпо, че от компютъра ни разпозна, че заради мен вкарахме гол и сега ще ме изкарат. Не е честно. Азар. Чакай се, внимавай къде отиваш и какво правиш, човек, защото нямаме много точки, нямаме и много пейс. Благодаря. Валят ли на мен? Валят на човек. Ама не е честно, бе, хора. Признайте. Мога да признайте, че не е честно. Симулетни матчи, няма да гледаме. Дано да печелим поне купата. Ей, да му се не види, много тъпо човек. 3-1, да, печелим поне. Never did get a call from you, son. Айде. Какво прави баща му вече? Dad. What, you like my biggest fan now? More like your own man than you think, son. Maybe. Kind of hard to tell, really. Yeah. Fair point. We look good out there. Like you belonged. Yeah, preseason tournament. You're developing into a decent player, Alex. Listen. Look, I need to head off. Squad's flying out to Chicago tonight and I want to catch some sights first. What, in a cab? Don't be daft. Come on. Come on. Там искал да го закара. Така. Хубавото отношение. А, де шкафът. Look at this one. Some view, eh? So, MLS All-Stars in Chicago. Tough game. Not good players in this league now. Yeah?
What would you know about him? Well, you know, you pick up a thing or two as a scout. Network for the galaxy. Scout. I had to earn a living out of you, didn't I? Football's all I know. I thought you were staying in England for a bit after the FA Cup final. I did. Was in England looking for new players. Couldn't hang out forever, though, could I? What is that? Well, it's just a goat. It's not important. Yeah, I bet. Not everything's always as it seems, Alex. You do well to learn that. Is she the one you left us for? Everything all right, love? Right. Yeah. Can I call you back in a minute? I'm just at the diner. Need to pay. Вече баща му финиша се е замесил и отделна тема на разговора. Много интересно. Сега летим за Чикаго. Ще имаме май матч срещу MLS All Stars. Това ще е много яко. Въпросът е друг. Ще имаме тренировка преди това и трябва да я вземем, за да мога да дигнем рейтинга на Алекс. И за да мога флейм в стартинг и на историята, защото сме близо от това да смяна. Което не е добре. Трябва да си почваме титуляра, за да мога да си вкараме головите, човек. Сега един матч, той иска да ме изкара. True pass, ground pass. Пусти му, иде. Аха. Чакай, бе, човек. Оф. Карвай. А, така. Добре. Дай пак на Алекс. Айди, Алекс. Добре, най-го минахме. Бум! И би ми дали. Дъци са ни били. Това е заради началото. Кросинг есеншъл. Съм аз началото, докато ги спана. Това е съвсем нормално. Ще дигаме или какво? Аз мисля, че играя само с Арикс, като играеш и с другите. Лъв пас! Ех! Перфектно центриран човек. Това беше ужасно. Много хубава топка. Оу! Така. Перфектна! Добре, Коста. И пак би. Еми две бита. Те вече къде тренират, докато са в Чикаго, също е отделна тема на разговор. Където хотелчето даваме адванс. MLS All Stars срещу Челси. Ето, хубаво, че сме в историята и че започваме. Давай, Алекс. Много е по-трудно, хора, да играете само като хънтър, но пък е по-яко, човек, защото като вкарате, не е смисъл, само вие си играете и с кефти на гол. Както направих аз, но той ми го даде автогол. Има ли All Stars? Такъв ми отбора, бе, човек. Аз не го знам. Канте. Howard Gunn, Avengers. Брадли, Швайнштайгер, Джовинко, Вия, Пиати. Джовинко е много добър. Друга, защо не играе в All Stars, бе, човек? Алекс Хантер. Е, Азар. Ма пур тайминг. Аз какво съм виновен, че Алекс Хантер още не е толкова бърз? Дай сега тоя пас, е. Аре, ищете ти да ни вкарат гол, човек. Ищете, бе, човек, защо трябва с голата да я мъчиш там? Понякога път им чуш, че нарочно компютъра играе така само и само. Топката да стигне до мен, аз да объркам заради него и аз съм виновен, разбираш? В смисъл да случи Алекс Хантер. А, много тъп, човек. В смисъл, играйте си. Що ми играем срещу Legendary? Би трябвало и Челси да играят на Legendary, не е ли така? Е, пак фал, човек, кай честно. 3-9, мале. Това ни е най-ужасният матч, хора. Но сега подавай сега keep your shape, това не мога да го разбира. Азар. Алекс Хантер.
Уилиан, добре се обърна Уилиан. Ама на кой? Рудич не игра толкова добре, човек. Те щом не са, те нямат удар към вратата те. Какво очакваш? Колко точки да имам? Сякато им вкараме един гол, ще много бързо ще ми се дигне. Кара човек. 100% ще ме изкара. Освен ако сега не искам и не я вкарам. Е, трискав събинкаут, аз какво трябва да направя сега като топката не е в мен? Еми да ме вали, бе, човек. То мен трябва да вали, като те халфовите са виновни, бе, хора. На кой подаваш, бе, Канте? Как му е дари, човек? Алекс Хътър! И да, ако я бях карал, нямаше да ме изкара, сега ще ме извади, човек. А, не ме извади. Добре. Айде, Алекс, иска я сега да я вкараме. Еее. Подай. Какво? Ей, изкарам, човек. Не е честно, ле, хора. Фак Дио Кост. Не съм доволен аз. Не съм доволен. Защото знам, че можем повече. Ние нямахме възможности. Какво искате? Защото трябва да съм виновен. Тъпо беше това. Самолета. То по-якото на Джерин Сейтера. Here, let me get that for you. Season's off to a good start already, eh, Hunter? Hey, Hunter. Felt good to pick up a trophy, boss. But it will feel even better picking up a real one at the end of the season. Yeah, well, the team may have won, but I have to say, you need to be better than that this season. Not your best performances by a long way, Hunter. You have a word with yourself, all right? Daddy, me reward. Това е, с това свършва чаптър 1. Сега ще отим на Ultimate Team-а, за да отворим това, което ми даде. И това ще приключим този епизод, бонус имате, получавате. Аз не съм играл още Ultimate Team, но... Welcome to FIFA Ultimate Team, the only place in FIFA 18 where you can build... Добре, Welcome тя, to FIFA Ultimate Team. The first decision you'll need to make as a manager is on your first squad. Choose your starter pack now. The country you давай select Spain. Will put more players from the... Все пак ще играем с Кристиано. Окей, давай някакъв отбор. This is your first squad. Take a moment to look at the players. Games. И ние сте за 7 мача, Модрич за 6. Добре, взиеме и ние сте. We have gathered some highly rated loan players. Every club needs an identity, so let's select your starting home and away kits. These can be changed later, as you find new kits България. In the game. На Арсенал ми даваш. Уругвай. Е. България ни ти екипи. И другите. На LA Galaxy. A club crest will help solidify your identity as a team. You can change this selection as you find more badges in the game. Congratulations, you're now in charge of your... Благодаря ти. Ето, за това говориме 4 All Players Pack, два екипа от Team of the Week и The Journey Reward, който сега ще отворим. А дават ми специален екип, защото съм от Origin Access Kit. Благодаря ви, EA. Започваме тази година добре. Явно сте чули молбата ми. Миналата година 4 All Players пака и One Players MLS Madrid е този пак. Айде, бе. Дай да видим какво ще ми се спадне, човек. Дай да видим този Ultimate Team тази година. Започваме с някакъв Rare. Това е то, бе. Вела. Идеално 82 за първи пак. Перфектно. Слагате ли сега на клип Walkout? Първи клип с пакове Walkout. Не. Парем, айде Кристиано! Айде Кристиано! Какъв е шанс да ми даде някакъв добър играч, човек? Никакъв.
нищо. Абсолютно нищо. Е, не, не е нищо. Мисля, тези играчи ни помогна да почнем от, в началото. Дай рен сега тук, кой ще ни спадне on loan. Дай му локал да видим как изглежда вече. Опа! Тони Крос и Инеста в средата, а? Ха! Идеално! И Шванштайгер! Перфектно. Акаунта е сетъпнат. Daily Objectives и... Сега тук имаме каталог. Имаме 180 000 точки, което е хубаво от предните години. И както всяка година, началото, ще си вземем големите бустове по 1000, за да може да събираме по-бързо пари. Но това ще стане в някой друг епизод, защото тук сега сме сега за джирнито. Нищо не се падна. Излизаме от Ultimate Team, за да не хапа повече време, хора. Това е с този епизод. Навлизаме в втора глава от The Journey-то. Chapter 2 Back in Business, т.е. че почва сезона. Надявам се този епизод да ви е допаднал и хайпа за следващия да е наистина истински, защото се завръщаме в висшата лига, където наистина ни е мястото и трябва да вкараме голове. Ако искате да видите това как се случва, може да ми дадете един голям и масивен лайк. Тук може да се абонирате, тук може да гледате предното видео. Аз бях Чок Парляк и както винаги, до следващото видео.